Върху тази тема за шистовия газ много хора се упражняват да говорят, но е доста трудно и рисковано да се говори, след като няма ясни правила за проучването и добиването на шистов газ. Тук е мястото вече на специалисти в тази област. Тук е място да се направи една широка разяснителна кампания между населението. Тук е място да се направи дебат, който задължително трябва да участват специалисти и от чужбина и най-вече трябва да бъде на широка основа. Смятам, че широката основа, когато е развита, когато има възможност да бъдат развити всички становища, тогава ще се получи истината. Дебата за мен е единствения вариант, по който може да се върви за бъдеще на тази тема. Добрич е район, в който земеделието е основния поминък на голяма част от населението и смятаме, че тази тема трябва да бъде решена веднъж завинаги. Въпросът с добива на шистов газ не трябва да се засяга само когато има избори или само когато трябва да се повдигне някаква електорална маса. Смятам, че въпросът стои постоянно от 2011 година. Има достатъчно описание по медиите. Аз следя постоянно публикациите, които са в нашата преса и в чуждата преса. Знаем какво се случва и в Румъния с добива на шистов газ. Така че тепърва предстои работа, освен на местно ниво, работа с граждански организации, работа с специалисти, точно, които ще покажат какво ще бъде бъдещето на този въпрос. Това е отговорната позиция. Не в изборите да дойдем да се накочулим тук всичките върху гърба на Добричли и да ги плашим с едно и да ги замеряме с друго, а сега в една по-спокойна обстановка, в една ненапрегната от политически сблъсъци атмосфера, да дадем възможност на хората да си кажат мнението. Така се прави. А не в деня на изборите едната или другата теза, няма значение коя, да бъде манифестирана, да бъде ползвана за манипулиране и привличане на избирателите. Сега. И само бих искал да добавя, че преди 3 месеца някъде на щата Ню Йорк забрани добива на шистов газ. Аз бях натоварен в изпълнителния съвет да координирам подготовката на темата шистов газ, за да може нашите приятели, съграждани от област Добрич и останалите области да вземат информирано решение. В контакт сме с преподаватели от геолого-географския факултет на Софийския университет, които са едни от водещите експерти по темата, по тематиката. Дали сме им, по-скоро сме подали към тях искане за една независима експертна оценка на съвременните технологии, на съвременните методи, на съвременните практики. И на база на тяхната независимост, подчертавам, експертна оценка, АБВ ще предостави тази оценка в публичното пространство. Всички заинтересовани в областите Добрич, Търговище и Шумен. На тази база надявам се, че българските граждани и нашите съграждани ще могат да вземат абсолютно обективно своето информирано решение. Тоест, ние нямаме за цел да задаваме параметрите на този референдум за или против, т.е. да плашим, както господин Петков каза, или да подкрепяме. Просто нашата задача е да дадем обективна, независима, експертна оценка на специалистите.